Технологията NVIDIA Reflex оптимизира цялата графична верига за максимална скорост, която ви осигурява по-бързо насочване към целта, по-бързи реакции и по-прецизно прицелване във всяка игра. Reflex Low Latency Mode. Технологията минимизира закъснението между вашите действия и това, което виждате на екрана. Чрез перфектна синхронизация на работата на вашите процесори и видеокарта, Reflex гарантира, че всеки кадър се обработва в идеалният момент, елиминирайки ненужни затруднения в процеса на рендериране. Резултатът – по-ниска латентност на системата, по-плавен геймплей и по-отзивчиво усещане. В динамични ситуации това означава, че вашите кликове, изстрели и движения се регистрират незабавно, давайки ви предимство, когато всяка милисекунда е от значение. Reflex Analyzer. Дисплеите NVIDIA G-Sync с Reflex Analyzer ви предлагат нещо, което никой друг монитор не може да ви предложи. Реално измерване на латентността на системата от начало до край. С помощта на геймърска мишка, съвместима с Reflex, дисплеят може да засече вашите кликвания и да проследи колко време отнема съответното действие. Това ви позволява да видите точно колко отзивчива е вашата система и да настроите конфигурацията си за максимална производителност. С Reflex Analyzer можете да започнете всяка игра, знаейки, че вашият компютър работи с възможно най-ниската латентност, която ви дава увереност да реагирате първи и да оцелите целта си по-бързо. NVIDIA Reflex намалява системната латентност до минимум и ви дава реално измерима и осезаема отзивчивост, която осигурява решаващо предимство в бързите и конкурентни игри.